Така, продължаваме смело по видео 2 на темата ни протеини, мазнини и въглехидрати. В предишното видео разбрахме как да пресметнем нашите поддържащи калории, или поне се надявам, сте разбрали. Ако имате въпроси, винаги може да ми пишете налично в Instagram или в която да е социална мрежа и ще съм напълно готов да ви помогна. Така, нека да не губим повече време и да продължаваме. Така, въведението и ролята на макронутриентите за изчисляване на грамовите ни спрямо поддръжката. Протеинът, той ни трябва, най-общо казано, най-опростено, за изграждане и запазване на мускулите. Мазнини за хормони и общото здраве на тялото ни и въглехидратът за енергия за тренировка или като цяло за функциониране, било то в ежедневието или по време на тренировка или каквато и да е физическа активност, просто за да имаме енергия. Това е горивото, така да кажем. Така, какво представляват макронутриентите? Ето, по тази табличка ще разберете как да ги, така да кажем, ще разберем колко калории са и как да ги напаснем в последствие. Така, протеинът е 4 калории за 1 грам. Основно, да казваме, основната роля, възстановяване на мускулите, запазване на мускулите. Въглехидратите, нашето гориво, отново 4 калории на грам. Основен източник на енергия, гликоген в мускулите. Мъзнини 9 калории на грам, като те са важни, както казах, за хормоналните функции. Най-общо казвам, най-опростен. Така, протеинът е изключително важен при силовите тренировки, при запазване на мускулната маса, особено в калориен дефицит. По-висока ситост той дава най-много ситост от всичките неща. И практичната форма за неговото използване е между 1,6 и 2,2 грама на килограм телесно тегло, като за нашите сметки, да кажем, ще използваме 2, понеже е най-лесно за смет. Такъв пример даваме. Мъзнините, основни функции, производство или регулиране на хормоните, например тестостерона при мъжете, здраве на клетъчните мембрани, усвояване на витамините, като за него е хубаво да е между 0,6 и 1 грам на телесно тегло, но когато аз правя хранителен план за някой клиент, се придържам към 0,6 грама. И не гледаме да не падаме под тази граница на мазнини, за да нямаме хормонални проблеми и като цяло проблеми с организма, понеже си има дадена здравословна граница на приемат на мазнини. Така, въглехидратите, както казах по-рано, основен източник на енергия за силовите ни тренировки, съхраняват се под формата на гликоген в мускулите, който гликоген съдържа вода, която съдържа вътре в мускула, в клетката, не около него, не ставаме дебели от него. Роля поддържа силата на помпането и възстановяването. Като няма фиксирана формула, него колко го умножаваме спрямо телесното тегло, той запълва, така да кажем, дупката. Ще разберем коя дупка по-напред във видеята. Така, формулите за изчисление. Така, ето сега ще разберете как да използваме протеинът, мазнините и въглехидратите, за да запълним калориите от предишното видео. Протеинът, телесното тегло го умножаваме между 1,6 и 2,2 калории. Мазнините ги умножаваме по 0,6 до 1 по нашето телесно тегло и после по даденият брой калории. И въглехидратът ни е поддържащите калории минус сборът от калориите от протеини и мазнини делено на 4. Или сега ще ви дам практичен пример. Не се бъркате, не се губете. Така, ето го практическият пример с нашето 80 кг мъж от предишното видео и неговите 2800 калории. Изчисляване на макросите при този мъж. Така, 80 кг. Протеинът умножаваме 2 грама по 80 кг. По това получаваме 160 грама протеин нужни. Тя ги умножаваме по 4, така получаваме калориите. 640. Мазнините, както казах, да използваме по-ниската граница 0,6. 80 кг по 0,6, 48 грама мазнини, които като умножим по 9, 432 калории.
И тук важната част, понеже въглехидратът не е съотношение спрямо килограмите, както до сега правихме с протеина, с мазнините. Така че, слушайте. 280, което ни е поддръжката, калориите за поддръжка, които изчислихме в предишното видео. От тях вадим сборът от калориите на протеина и мазнините и получаваме 1728 калории за въглехидрат. Въглехидратът ще запълни тази дупка, която казах по-рано. Делим го на 4, понеже 1 грам въглехидрат е равен на 4 калории и получаваме 432 грама въглехидрати. Така, ето го финалният край за нашите калории и за поддръжката на нашия 80 кг мъж. Протеина 160 грама, мазнините 48, въглехидратите 432 грама и по този начин калориите, които имаме, са 2800. Това са калориите за поддръжка, казвам. За поддръжка на теглото му спрямо избраната активност. Така, хубаво. Разбрахме как да се сметнем поддържащите калории, разбрахме как да се разпределим протеинът и въглехидратите, а сега как да получим този дефицит, как да смъкнем килограмите, как да разберем колко да смъкваме, как ние да предскажем, така да го кажем, колко килограма ще смъкваме или колко се очаква да смъкнем. Това ще видим в видео 3.